LR Health Mission Meta Pro. Метаболитна програма по препоръка на доктор Свен Верхан. LR Health Mission е добре обмислена чревно-чернодробна клетъчно-метаболитна програма, която предлага цялостно решение за подкрепа на здравето. Оптимално съчетани продукти с утвърдени иновативни съставки от природата и науката подпомагат тялото ви по естествен начин да поддържа здравето си. Идеята е особено добра, ако вече имате или сте близо до заболяване или като компенсация при напрегнат начин на живот и като профилактика. Ако досегашният начин на живот и хранене са допринесли за отлагането на шлаки по артериите, клетките и основното вещество или са силно възпалени, какъвто е случаят с високата консумация на месо, вредни преработени храни, стрес, то програмата MetaPro е подходяща за вас. Ние сме това, с което се храним. Основата за нашето здраве е в уникалната способност на метаболизма да усвоява и използва ценните хранителни вещества. Така произвеждаме енергия и изхвърляме вредните и ненужните вещества. За да функционира добре метаболизмът, червата, чернодробната и клетъчната система, трябва да знаем, че те са в непрекъснато взаимодействие. LR Health Mission Meta Pro е от 3 до 6 месечна интензивна терапия, последвана от продължаваща подкрепа за баланс на здравето. Червата. Тук започва благосъстоянието. Най-голямата и най-важната контактна повърхност към външният свят. Про 12+, пробиотикът на LR, снабдяване и защита. Червата абсорбират хранителните вещества и защитават тялото от вредните вещества от външната среда. Балансираната чревна флора е основна предпоставка за важните процеси в червата. Осигурява ефикасната абсорбация на хранителните вещества и участва в преработването им. Детоксикация. Необходима е за отвеждането и разграждането на отпадни продукти от черния дроб и така допринася значително за детоксикацията на тялото. Защита. Изгражда функционираща бариера, която защитава червата от проникването на вредни вещества и бактерии. Имунна сила. Основополагаща е за силна имунна защита. 1 милиард бактерии във всяка капсула и иновативно двойно капсулиране Triple Biotic комплексът включва пребиотици, специални фибри, така наречените фруктоолигозахариди, помагат за това бактериите да се чувстват добре в червата ни. Те служат за храна на добрите бактерии и стимулират растежа им. 1 милиард бактерии във всяка капсула от 12 различни бактериални щама за изграждане и подкрепа на чревната флора. Постбиотици. Патентована постбиотична съставка ProLact подпомага процесите на детоксикация и е следващото еволюционно ниво в света на млечно-киселите бактерии. Натурална подкрепа колострум. Коластрата от LR. Ценни съставки колострум съдържа най-доброто от коластрата в високо концентрирана форма, което е най-доброто за нашата имунна система. Естествено, коластрата при твърде слаба имунна система има способността много бързо, още след първия прием, да я повиши.
При твърде активна имунна система има способността да я регулира и да я доведе до нормалните нива на работа. Коластрата от ЛР, която е от първите 12 часа след отелване на свободни крави в Германия, като ЛР взима останалото след нахранването на теленцата, премаханата е казеина и предлага най-висококачествен полезен материал за своите клиенти. Коластрата действа моментално, но давайки особено на децата, препоръчваме постепенно покачване на дозата, за да може те да свикнат с този продукт и да видите как реагира индивидуално на техният организъм. Каква е правилната мярка? За възрастни хора, в зависимост от това дали са здрави и дали профилактират имунната си система или имат някакви инфекции, може да се започне с мярката 2 пъти на ден по 8 мл от течната коластра, имайки предвид, че действа веднага, още след първия прием. Ние ще видим дали има нужда от покачване на дозата, защото всичко е много индивидуално. От коластрата на капсули се приема 2 пъти на ден по една капсула за възрастни. Коластрата е обезмаслена и щадящо обработена, за да се запазят ценните съставки значително по-добре. Качеството се проверява от суровината до крайният продукт по строги параметри за качество и най-високи стандарти за контрол, както вътрешно от компанията, така и от независимият институт SGS, институт Фрезениус. Черният дроб. Ключовият орган. Многостранен талант с централна роля. Черният дроб е най-големият метаболитен и детоксикиращ орган. Снабдяване и доставяне на енергия. Черният дроб снабдява клетките с енергия и отговаря за енергийният метаболизъм, синтеза на белтъци, регулирането на нивата на холестерола и кръвната захар и производството на хормони. Детоксикация. Заради централната му функция, цялата кръв в тялото преминава през черния дроб на всеки 3 до 5 минути. През това време той допринася за разграждането на токсини и вредни субстанции. Защита. При протичащите в черния дроб процеси на метаболизма и детоксикацията възниква оксидантен стрес, а оксидативният стрес уврежда мембраните на клетките, кръвоносните съдове и органите. Антиоксидантите, приемани с храната, помагат за защита на черния дроб. За допълнителна подкрепа се препоръчва гъбата рейши. Гъбата на дълголетието в традициите на Далечният изток. Капсулите рейши подпомагат благосъстоянието с ценен прах и екстракт от гъбата рейши. Благодарение на съдържащият се витамин С подпомагат енергийният метаболизъм и защитават от оксидантен стрес. Тя е адаптоген и има способността да намира патогени. Помага за пречистването на омазнен черен дроб и за цялото благосъстояние на организма. Без лактоза и е веган. Клетката. Нашата енергийна централа. Основен градивен елемент на всички живи същества. Каква роля имат клетките при метаболизма? Клетките са основният градивен елемент на живота и имат многобройни задачи. Освен градивен елемент, клетките изграждат основата за това всички органи да работят. Кости, коса, ногти да растат и тялото да живее. Доставяне на енергия. Всяка клетка отговаря за производството и снабдяването с енергия. Двигател на метаболизма. Сложността при клетъчният метаболизъм
е, че се разграждат веществата и се образуват отпадни продукти, които е необходимо да се изхвърлят. Основно вещество. Основното вещество служи за оптимално снабдяване на клетките с кислород и хранителни вещества. Доктор Свен Верханд в своята книга пише, че промените в основното вещество оказват значително влияние върху снабдяването на клетките. Това е така, защото всяко хранително вещество трябва да премине през него. Дори и малко отклонение може да окаже неблагоприятно въздействие върху преминаването на хранителните вещества. Това се отразява върху комуникацията между клетките и е причина за заболявания. Според доктор Верхан досега е отделено много малко внимание на основното вещество в организма, а също и защото е добър пример за това как средата около клетките трябва да бъде включена в по-голяма степен в здравната перспектива. Подобрено регулиране на основното вещество подпомага ефективното регенериране на клетките. Програма Метапрос помага за пречистването на основното вещество. Стимулиране на клетъчният метаболизъм. Алоe вера, гелът за пиене, ефективно подпомага клетъчният метаболизъм, като се грижи за това хранителните вещества да достигат до клетките. Подкрепя имунната система и естествените процеси на регенерация в организма. Освен това снабдява с различни витамини, минерали и антиоксиданти. Най-важното за нас от медицинска гледна точка е съчетанието между качество и правилна дозировка, което ще доведе до постигане на желания успех да активираме нашият метаболизъм. Всеки може да пие алоe вера гел и той е подходящ за абсолютно всички хора. Алоe вера с мед, подходящ за хора с стомашни проблеми. Но следващият вид алоe вера гел си вера с коприва, мед и вечерна иглика е абсолютно подходящ за тези хора, които искат да профилактират своите кръвоносни съдове, да предотвратят бъдещи инфаркти, инсулти, както и за всякакви проблеми по кръвоносните съдове, за тяхната еластичност, за детоксикиране на кръвоносната система. Още един вид алоe вера, това е алоe вера Freedom, пък е много богат на витамин С, течен колаген, добавени хондроитини, глюкозамини и наистина е подходящ за всякакви ортопедични заболявания на целият двигателен апарат. Гръбначният стълб, ставите, връзките, сухожилията, съединителната тъкан. Алоe вера с джинджифил пък помага за укрепване и подсилване на имунитета. Затова нека обобщим, че индивидуалната дозировка е много важна с постепенно покачване на геловете алоe вера, за да работи метаболизмът, а срещу киселинността и срещу алкалната среда може да приемаме продукта ProBalance от LR за енергия и жизненост. Идеална pH стойност, оптимална за клетките. ProBalance се грижи за регулиране на алкално-киселинният баланс, който е необходим за оптималното функциониране на клетките и като основа за метаболизма. ProBalance съдържа оптимално съчетани минерали и микроелементи, като магнезий, калций, калий, мед, хром, молибден, ценна комбинация от цитрати и карбонати. А киселинността временно ще намалее и тялото ще се обезкисли.
Ако киселинността временно намалее и тялото се обезкисли, могат да се осъществят възстановителни процеси, които иначе не биха били възможни. Това означава, че може да се осъществи регенерация или оздравяване. Затова нека осъзнаем смисъла и взаимовръзката между тези 4 стълба, като обобщим, че метаболизма, киселинната среда и имунната система, нашият стомашно-чревен тракт действат взаимно свързани за нашето общо благосъстояние. Нека се грижим за тези 4 аспекта в нашият организъм и така да подсигурим един дълъг живот. И не просто дълъг, а качествен, пълен с хармония, без болки, без алергии, без рак. Организъм изпълнен с живот, който наистина е доволен, че ползваме всички тези продукти. Просто от любов към себе си и към чудото на живота, което е всеки един от нас. Това е здраве с сърце и ум. Или с други думи, здрави с основателна причина. Бъдете здрави с програма MetaPro.